една първо. После другата. После другата и след това се прехвърляш. Първо едната, после другата. Ще една ръка, една ръка го направи. Я правай. Така ли? Едната, после слагаш другата. Първо едната, после другата и след това и краката. Хайде, давай. Едно, две, три. Една ръка, бе. Той е да предшона на ръка, Макси, с две ръце. Аз мога само. Да, бе, пробай. Готови? Старт! Едно, две, три. Давай, айде пак. Едно, две, три. Защо никой не пробва какво от вас направи главата вода? Това е много плитка, мамо. Много плитка. Ако се е струн,